държавата да вземе пристанище Росенец от Лукойл. Вярваме, че и двете партии ще подкрепят това предложение. Приемаме действия за това да се ограничат възможности Русия да използва българска инфраструктура, която да снабдява с финансови средства Русия. И транспортните тръби, и фигурата на особен управител. Сириш да поемеме държавата целия контрол. Яростна съпротива имаше от ПП относно тръбите и особени управител. Защо? Не знам защо. ДПС няма да участва в нито един от тези механизми. Те заявиха, че подкрепят отделни политики. Това е инициатива, която изработихме заедно с ГЕРБ. ДБ веднага се включиха да я подкрепят. ПП умуваха, нали? Казаха, по-що ще я подкрепят. А днес с изненада наблюдавам, че е тяхна инициатива.